Здравейте хора! Днес е 15 август и отиваме към морето. Отиваме в Златни пясъци с наши приятели и сега пътуваме натам. Тъй като се двоумихме много дали да отидем в Варна или в Созопол, но в Созопол вече сме били 2-3 пъти и решихме малко да разнообразим. Ще отседнем в хотел, ще ви го покажа после и него. И виждаме крави на пътя. Спряхме на ОМВ, за да заредим и да си вземем сандвич. Ето този, той малко вече е почти изяден. Този сандвич за първи път го видяхме в един TikTok и решихме да го пробваме и от тогава не сме си купували друг сандвич от ОМВ. Това е виенски сандвич, много е добър, с пилешко филе и е уникален. И сега продължаваме напред. Вече сме във Варна, пътувахме добре, въпреки че имаше доста коли и сега продължаваме към Златни пясъци и щом се настаним, ще има включване и оттам. Вече се настанихме в хотела и сега ще ви покажа нашата стая. Тя е огромна, буквално. Ето започваме с банята. Огромно огледало. Перфектно. Още едно огледало. Едната спалня с уникална тераса и гледка. Продължаваме тук с хола. Имаме си масичка, диван, кухня, плюс още една спалня ето там и още една тераса. Това е уникално. Ние не очаквахме. Буквално си мислихме, че това цялото е за всички, които ще сме, защото е огромно. Ние си представяхме някаква малка стая, просто с легло и с баня, а то е уникално и е много красиво. И ще ви покажа и когато отидеме на плаж, тъй като сега се преобличаме и отиваме на плаж. Вече отиваме на плаж. Ето, аз съм с моя туалет и с шапка като Дора изследователката, но е много сладка. Ще ви я покажа и отзад после. И сега вървим. Доста време всъщност отнема да отидем до плажа, може би около 15-20 минути пеш. Но се надявам да е топла водата и да се печем. Направо нямах търпение да дойдем най-накрая на плаж. Искам вече да съм във водата и не мога да повярвам, че само до вчера съм била на работа. Просто нямам търпение да се потопя. Здравейте отново! Сега отиваме към Варна, защото си запазихме маса за дискотека в Summer Code. Ще сме на участие на Азис и Галена. Това е моят outfit of the night. Почти е готов, де. Нагримирах се. Не, че сложих нещо повече, но има малко повече. И ще ходим с такси до Варна, защото е малко по-далеч, тъй като ние се намираме в Златни пясъци. Днес бяхме на плаж. Водата беше много топла, наистина беше много топла. Имаше и чайки, бяха супер близо. Аз буквално си лежах така на плажа и една чайка ми мина така през главата и беше много интересно да ги видиш. Плажа е пълен с румънци. Буквално ти не можеш да чуеш българска реч,
ти може да чуеш румънска реч и това им беше супер странно. Хотела, както го видяхте, е много сладък, много е широк също, имаме супер много място. И така, сега отиваме към дискотеката и ще се видим там. Сега сме във Варна, малко е тъмно, не знам дали много се вижда. Ето така. И компанията е някъде там назад и отиваме на бар. Но първо ще ядем, защото сме гладни. Ние с Сташо цял ден сме буквално на половин сандвич и на едни пържени картофи на плажа. And that's it. Буквално това е. И пихме вода и едно кафе. И затова ни трябва малко повече калории да вкараме в нашите тела. Така, сега сме на път и отиваме на бар. Един Сашко ще стигне. Мен ми става просто, мен ми дай му! Някой иска да съм друг, но това не съм аз. И вече тук ще приключим нощта. Много потни, леко пияни с тато си. Сашо, покажи своите татуси, Сашо. Мега филм! Вече много яко. Всъщност, не казах, трябваше да бъдем в Summer Code, да сме на участие на Галена и Азис. Обаче входа беше прекалено много за нас. 50 лева беше, да. И затова решихме направо да отидем на друго място. И какво стана? Оказа се, тук малко не се вижда, няма значение, оказа се, че Наско е там долу. В къде бяхме? Moonlight. В Moonlight. Хората знаят ли кой е Наско? Как няма да знаеш Атанас Колев? Така кажи. Добре, Атанас Колев, Наско. И си изкарахме мега яко. Аз буквално не съжалявам, че не бяхме на Галена и на Азис. Предпочитам да съм на Атанас Колев. И сега вървим и сме в Варна. И се прибираме, тъй като вече нямаме глас и сили, е време и да спим. А утре ще ходим на плаж и ще се разхождаме из Златни пясъци. Така че тук ще приключа влога. Ако ви е харесал клипа, може да се абонирате, да го харесате и да коментирате. И до скоро!